това е първата римска вила, която е строена в територията на провинция Тракия, която е превзета през 1945 година. По времето на император Клавдий той първо стига тези тракийски територии, които са обитавани от племената от Гриси. Тяхната столица Осподама, това е днешния град Охрид, е на 40 км от вилата. Смята се, че Клавдий предлага мирно споразумение на този тракийски цар Реметал. Той се съгласява на мирния договор, според който запазва своите територии, своите владения, но вече като римски васал, римски аристократ, признава властта на императора, т.е. съгласява се да му служи вярно, праща тракийски войници, които преди това са били най-търсените наемни войници в римските легиони, и по този начин си запазва правото да владее своята територия, тук по долината на река Арда и Армира. За тракийския произход на собствениците имаме доста ясни сведения, т.е. проучвания, които бяха извършени в могила близо до вила Армира. На 1 километър е голямата могила в съседното село Свирачи. Погребението, което е извършено в могилата, е трупо изгаряне на място с ритуално погребани 4 жене и едно куче между тях, което изцяло в традициите на древните траки ритуал прилага много преди идването на римляните. Именно с това погребение в могилата се доказа, че собствениците на вила Армира имат тракийски корен, а самото погребение е интересно извършено в началото на II век, по-късно от строителството на вилата, и се оказва, че погребението не е на собственик, както се очаква, ами на неговата съпруга, която е починала. Времето, сега ще видите и мозайката на собственика от спалното помещение. Времето, когато е правена мозайката, където е той и двете му деца в спалнята, така се доказва именно, че след като този собственик, т.е. съпругата на този собственик е погребана с тракийски произход, и собствениците от първи век, тези, които са строили вилата, си имат този тракийски корен. Нямаме обаче открито наистина нито едно категорично писмено сведение, така че не знаеме как са се казвали обитателите на този частен дом, но 300 години непрекъснато вилата е била обитавана, дори е ремонтирана, мозайките в някои от помещенията са подменени с нови. В 3 век дори цялата вила е разширена с залата, която видяхте в самото начало от източната страна, най-голямата зала на входа ни работния. Така че това всъщност показва живота, който е кипял тук, и мозайките, които ще видите, те също са от различни периоди. Има мозайка от 1 век, от строителството на вилата, мозайка от 2 век, именно от спалното помещение на собствениците, и от 3 век е балната зала, там мозайката е от 3 век. Така на едно място е събрано цялото мозаично изкуство в Римската империя. Общото количество мозайка е на 450 квадратни метра. Това е най-голямата мозаична находка, открива на територията на днешна България и на целия Балкански полуостров. Ето защо вила Армира заслужава да бъде обявена като паметник за световно значение. По своята пък мраморна окраса, която виждате и тук, и по стените, тя се нарежда на първо място. Тя превъзхожда украсите в императорските дворци. Дори се смяташе, че вилата е била на император Адриан в II век, когато той е близо до тази вила, основава Одрин Адрианопол, носи с неговото име, и се смята, че това е било място за почивка на този император. Тази вила е била негова, но няма естествено как да бъде доказано, защото красата на този дом подхожда само на представители на императорската фамилия. Всъщност вилата е строена изцяло според обичаите и традициите в римското строителство. Направено е копие на римска средиземноморска вила, наречена Перистил. Според римското строителство, във всеки римски дом се изгражда вътрешен басейн. Около този вътрешен басейн започва строителството на останалите помещения. Именно това е центъра на вилата, това е вътрешен басейн, той няма покрив.
и се пълни с дъждовна и снежна вода. Покрив има само около коридорите на басейна. Басейна, освен че се е пълнил по естествен начин, има и, виждате, чучур от среща. Този чучур е всъщност свързан с водопровод към извора. Смята се, че преди 2000 години в района на Ивайловград е имало минерална вода, която е изчезнала заради силно земетресение, което наистина се доказва в края на 4 век. И затова собствениците строили вилата точно тук на това място. Наистина и до ден днешен се правят опити да се открие минералната вода, но нямаме минерален извор до момента. Всъщност през 1 век дъното на басейна е било украсено с мозайка, изчистена без никаква украса. В началото на 2 век дъното с мозайка се е повредило, най-вероятно заради запушване на отводнителните канали, което е довело до необходимостта басейна да се повдигне на половин метър височина. Тогава той е облицован във 2 век с мраморни плочи. От себе виждате част от второто дъно и е изглеждал като истинско мраморно огледало, което пряко отразява слънчевата светлина. Като най-важна част в дома, за да се покаже и богатствата, собственика е украсил басейна допълнително с мраморна колонада, изработена в най-сложния стил, нарича се римски барок, с спираловидно извиване на канилюрите на колоните и отгоре оригинал, ето там отдъгъла, виждате оригиналния капител, характерния римо-корински стил. Отгоре колоната се връща с фризове архитрави. Най-важният мотив, който виждате в фриза архитрав е главата. Това е главата на Горгона Медуза, която собствениците в продължение на 300 години изобразяват и почитат като техен семейен защитник, както се нарича Птропей, защитник от злото. Всъщност знаете легендата за Горгона, идва от гръцката митология, където тя вкаменява всеки един, който погледнала. Тази представа е пренесена и в римската митология, и в този частен дом. Именно присъства масово и се превръща като символ на тази фамилия. И те са били така доста суеверни и са се защитавали по всякакъв начин от злите погледи на гостите, които са идвали в дома. Освен образът на Горгона Медуза, те са почитали образът на Хермес. Прави впечатление, че имаме мраморни статуи, които украсяват допълнително басейн. Всички тези статуи се наричат Хермес. Носят името на гръцкия бог Хермес, който е почитан във връзка с търговията, която собствениците се водили. Те са търгували с мрамор. Ето защо цялата вила е украсена с мрамор. Това е най-скъпия и най-търсения строителен материал. Тук се е добивал един от най-белите мрамори. В началото на 2 век собствениците, освен че украсили дома си с мрамор, те открили цяло мраморно ателие, което се е намирало в стопанската част на вилата. Тя се проучва тази част от западната страна на вилата. Откриват се чукове, гнезда, което ясно показва, че наистина мраморните украси са изработени на място. Освен вътрешен басейн, още през 1 век собствениците са притежавали най-големия лукс за времето си – лична бана или терма. Тя е разположена в най-южната страна на вилата. За съжаление, виждате доста разрушена и не може да се реставрира, няма открити украси от мозайка, от мрамор. Но всички тези помещения са части от тази обща баня, като следва се обичай и традицията на римляните, че тяхното тяло трябва постепенно да се стопи. От помещение с хладна към помещение с топла и гореща вода се извършва къпането в тях. Знаете, банята е най-важното обществено и социално място. Броени са били римските аристократи, които са имали финансовите възможности да притежават лична баня. Банята се затопля целогодишно, като тя е снабдена със специална подова система, която тук е разрушена. Обаче в залата отсреща ще я видите отчасти запазена. Тази система се нарича хипокалус. Състои се от пух и тръби. По този всъщност куп, под който ще видите, върви топъл въздух. Той идва от пещи. Там в пещта робите вкарват дървен материал и топлината от пещта минава в съседната зала, издига се топлия въздух на принципа на термодинамиката по-нависоко. Керамиката, която от
която е изграден пода, поема топлината и се получава като акумулираща печка отдолу. Така всички помещения се затоплят, но не навсякъде е запазено. Тук ще видите, именно в залата, в север имаме запазена част от това отопление, но иначе къпането започва ето тук, по тази страна, защото входа на вилата е от запад официално. Ние сега ще минем през този вход. Първото помещение е с сладка вода, нарича се фригидали, до помещението с сладката вода е използвана такова с малко по-топла вода, нарича се депедарни. Следва помещението, предназначено за обилно потене, сауната или судаториума, както се казва, и последното помещение е било снабдено с най-топла, най-гореща вода, нарича се калдара. Така приключва къпането в римските бани. Всъщност римляните поставят основите на съвременните спа-центрове. При тях къпането е цял ритуал, обичай, свързан с намазване с различни благовонни масла, съответно музика има, поети, които ги развичат също. Отделно има библиотеки, закусвални. Естествено, това е по-малък вариант, но това е най-ранната римска баня, която, за съжаление, е изключително разрушена. Още при строителството на вилата в първи век има също запазена мозайка. Това е мозайката под стъклената пътечка. Тя дава що-годе ясна представа за мозайчното изкуство през първи век. За разлика от мозайката от 3 век и от 2, тя е изработвана с по-едри камъчета и те са основно черно-бели. В мозайката ще забележите, че присъства един много интересен символ, това е свастиката. И ето тук, минавайки, като погледнете отдолу, ще видите пречупени кръстове. Между другото, свастиката е най-модерният мотив. Значи свастика в превод означава бъдище си, пожелание за щастие, късмет и благополучие. Тук имаме различни варианти на пречупени кръстове. И във всички римски домове е използван този мотив. Именно, всъщност той е познат при графите, като символ на слънцето, в индийската култура, като символа на кръговрата на живота и почти всички поданици в Римската империя са познавали пречупения кръст. Това масово римляните го използват в своето изкуство. Има и различни мотиви, растителни, като лилиумът, като бръщановите листа, които са обичайна растителност в района на Ивайловград до ден днешен. Само да ви покажа, минавайки тук ще видите една глава, която е с два образа. Това е Болицева херма, най-интересната, най-впечатляващата. Тя е образ на този край на млад мъж, от другия край на възрастен мъж с брада. Тя е изключително съвършено изработена, както тази глава, така и останалите, които са тук от себе оригинално, те са обявени за шедьоври. Именно на античното канадоделско изкуство. Никъде другаде в Римската империя няма да видите подобно изработени херми. Всички са с различни лица, затова са обявени за шедьоври. Фактически те се върнаха от Националния археологически музей миналата година, когато вилата се реставрираше по европейски проект на стойност 2 милиона лева. Ето тук, минавайки по коридора и отсреща, виждате как са били облицовани стените. На първия етаж на вила Армира има 22 помещения. Всичките те и от тази лицевата страна и тук по коридора, така и от обратната страна са имали тази мраморна облицова, което превръща вила Армира в истински мраморен дворец. Най-скъпия мраморен дворец, който изобщо